Аз съм Диния Док и сега ще разглеждаме много як хак на Clash Royale, който наистина е много хубав. И така. Като виждате, имаме Night Witch, имаме и прилипите. И нека започнем да играем с тази игра. Хора, като може би знаете, малко съм болен, затова да, окей. Може би сте видяли, че съм на 11-та арена. И да, точно така на 11-та. И за топич го убих веднага. Окей. Наистина е много яко. Чакай да спечелиш Legendary. И сега ще отворим този към Magical Chest. 8 джема. 45 фриз. 33 Hawk. 14 Royal Giant. 42 Clone. Executioner Unlock. Okay. 65 Giant Skeleton. 42 Valkyrie. 12 Торнади. 58 Skeleton Army. 63 Witch и 96 Guards. Като виждате така всичко пълно с Legendary. Да. Може би както видяхте вече бая Legendary. 59 Night Witch, 90 Inferno, глупости Електровизарда, много як хак. Окей, нека да критнем Ламбърджак. И да поставим в текла. Така. Обаче едно тъпо, защото не ти дава дека, който искаш. Това наистина е страшно тъпо. Както може да видите, 15 елексир. Така. Goblin Gang. Топич има бандит. Окей, какво става нещо? Като може видите, много як хак. Обаче не ти дава нещо да си използваш дековете, което е лошо. Така. Наистина е много яко. Така, бригада. Ще видя някъде българи дали има. Да. Окей, нищо. Не да се включа в клан, добре да се включа в този.
защо искам да взема пека. Нещо много тъпо. Окей. Така. Нека отворим един giant chest. 50 лава ханда. Окей. Някакъв самотен дек имам. Нека да приемем Witch. Ще купим отчета. Така. И да отворим още един чест. И неща. Поребим то Super Magical. Това е наистина много яко. 16 бандита. Така. Опа. Нещо. Бъгнах и 48 стомп. Окей. Сега отворим още един такъв чест. Shades Graveyard. Executioner, пак го unlockнах. 7 Lava Hand. Какво ти става, бе? И 66 Bomb Tower. Окей. И... Окей, хора. Ще приключваме този епизод за днес. Ако ви хареса, оттайте палче нагоре. Абонирайте се за новия канал. И ако го направите, ще покажа откъде свалих този як хак. Да upgrade Executioner. Да. Окей, ще видим скоро с ново клипче и